Това е трупа на стария мерцедес, който вече трети клип пускам за него. Ето видите го вече. В момента го минаваме с шегрен. Това е специална боя, която е дебела и която трудно се измива от мива от водата, не разгрява предпазно покритие. Ето виждате как изглежда вече в почти. Ще ви направя още един клип, в който ще го снимаме заедно с серията, която е. Това е специално тук на един цех, който произвежда сладоледи и круасани и който е с хладилна камера. Един комплект Костинброд. Ето виждате. И приятен ден!